преувеличено, но мисли, но мисията на Златото куче е да бъде част от този многолюден вече процес за спасяване на Словото, за вникване в неговата красота, смисъл, достоинство и потребност и незаменимост. В края на миналата учебна година, 11 учета, завършиха школата с вас на куче и тръгнаха по света и се намираха на всякъде. Майстори на Словото бяха. Аз искам да кажа техните имена. Ивайло, а от две. Да продължава това голямо художествено дело. Всички